на Световната банка, наречен условие за бизнес. Наградата за това постижение получи финансовият министър Пламен Орешарски на церемония в Ню-Йорк. Подробностите от нашия специален пратеник Марио Гаврилов. Както при всеки клуб, така и при този, който при това е особено престижен, за да бъдеш член, трябва да отговаряш на определени условия. Тук изискването е да бъдеш между първенците в реформирането на собствената си икономика. За втори път Световната банка отличава страните, които най-радикално са подобрили бизнес средата си. България е направила впечатление с данъчните си реформи. В нашата страна физическите и юридическите лица плащат по 10%, а социалните осигуровки бяха намалени съществено, посочи Орешарски. И по цялостна бизнес среда България се намира между 10-те най-бързо напреднали страни за 2007 година, а специален принос има осъществената данъчна реформа, която всъщност ни нарежда като номер едно данъчни реформатори и с голям принос и за подобрената инвестиционна среда, разбира се. Пред участниците в престижния форум Орешарски посочи, че последните 3 български правителства имат заслуга за добрите постижения на страната в финансовата област. След намаляването на ставките, приходите от корпоративни данъци се удвоиха, сподели опита си българският министър. Световната банка оповести резултатите от своето проучване в сърцето на световния капитал – фондовата борса в Ню-Йорк. България е в компанията на Хърватска, Македония, Грузия, Колумбия, Саудитска Арабия. Победител тази година е Египет, където след стотици години традиции в бюрокрацията се отчита значително подобряване на бизнес средата. Вице-премиерът Меглена Плугчиева е наградена